Така, 13 юни 25-та, зарекал съм се на всеки петък 13 да пробвам нещо ново, така че това е първия ми шорт. Намирам се в регионалния център за съвременни изкуството по Централа, където се провежда ежегодния форум на колектива за обществени интервенции. Тази година темата е какво става с градовете в условията на война. Силно наболяла тема. Тази сутрин имаше ескалация на военната ситуация в Близкия изток. В неделя трябваше американският президент да преговаря с Иран, за да поднови споразумението, според което Иран няма да разработва ядрено оръжие, споразумение, което същия този американски президент без причина беше прекратил по време на първия си мандат. Израел в момента не иска и по принцип не иска да има мир в Близкия изток, поради което преди това посещение на американския президент решиха да бомбардират Иран. Не знам дали този форум, който се организира тук, ще допринесе за нещо, за прекратяване на сегашните военни конфликти или предотвратяване на тези, които непосредствено се задават, но поне се надявам, че всичко, което се говори против безсмислените войни и хуманитарни кризи, ще помогне в по-далечно бъдеще тези конфликти да намалеят.